Но това е когато си сингъл, а когато си във връзка, нещата са съвсем различни. И ние хората сме социални същества и така обичаме да се заедно, не може да сме един без друг. И въпреки това се караме. Въпреки това винаги се караме. Караме се с хората, които обичаме най-много, с семейството си, с приятелите си, с близките си, с гаджетата си. Когато си във връзка с някого, споровете стават най-ужасни. Когато се кара едно момче с момиче. Защото ние се караме по различен начин. Момчетата, като се караме с вас, момичета, това, което ви причиняваме, това е едно изригване. Нещо гадно казваш, бръшо мъхтима! Мъхтима, бър! И това е край. В смисъл, изкараш си да гадно е, боли, но веднъж изкараш да го край. Момичетата, това, което нас си причинявате, когато се спорите с нас, имаш един филм с Брат Пит. 7 години в Тибет! Почва се едно, ама ти си смута някакъв гадяр, с пръстакта пак. Почва някакви думи, дете съществуват и так, и гибак, и шубак, и губак, ма почва да се търси някакви най-големите слабости и да се слага сол върху тях. Ама ти си на мами, на момче, ти си един смутан някакъв, нищо ли си постигнал без майка си, нито без мене. И ти така вече почваш да подценяваш всичко в живота си. Така звъниш по вечерта на майка си, мама, аз мамино си, че не съм. Мама, земята кръгла ли? Че ти не знаеш вече нищо. И това не е най-лошото. Най-лошото е, че когато ние мъжете спорим, веднъж изкараме ли си еда, това е. Целта на спора е да се разреши конфликта, а при момичетата вие се планирате. Какви ще са последствията от спора? Какво ще поникне от тези рани, които са насолили, какъв плод ще цъпне? Какво ще се случи за години напред? Когато един мъж спори, ще казва, ей, мършо, махня! Как? Това е. И понякога момичетата ни измамват. И приятелката ще каже, извинявай, скъпи, аз явно съм те наранила и извинявай, ще ти направя един сандвич и чайче. И ти стоиш такъв, някакъв тръпваш, така почваш да следиш какво прави. Наблюдаваш какво казва, какво прави. Даже като ти чукаш си внимателен. Каза ли нещо? Защото се съмняваш какво става. Но колко време мога се съмняваш? Ден, два, седмица, две, месец, минава година, всичко е хубаво. Жените се отивате на пътуване след брашно, отивате на Бахамите, някакъв красив остров и си плувате изведнъжати. Кога ще наричаш мъжа? Много е неприятно. Но аз не искам само да се карам момичета, защото ние момчетата също имаме вина за това. Защото истината е, че много често тези конфликти се пораждат, защото ние мъжете, това е истината, ние мъжете лъжем понякога. Съжалявам, понякога се спуква този балон и жените разбират, че ние сме ги излагали за нещо. И причината за това сега ще ви кажа каква е. Това е, когато започнеш да се срещаш с някого в началния етап на някаква връзка. Винаги момчетата искат едно нещо и момчетата искат коренно различно нещо. Момчетата искат колкото са може по-бързо да чукат маската, колкото са може по-бързо да влезат в гащите, момчетата искат точно обратното. Колкото ако може не тази седмица, другата, ако може след един месец, ако може да се запознае първостанщика, всичко искат да поточат нещата. И в резултат на това един ден ще дойде, в който на нас вече ни писва и започваме да лъжем. Почваме да лъжим и ще кажем неща от сорта на аз много харесвам приятелите ти и семейството ти. Ма разбира се, ама бретовчетката ти катето, която въпреки че няма прегази с инвалидна си количка онен ден, още накуцвам, но аз я харесвам много, тя, въпреки че така при известно време забравя се с ако, аз тя е болна, аз разбирам. Ще кажем неща от сорта на това е най-голямата лъжа, номер две. Аз много обичам как караш. Ма разбира се, много ми харесва как караш, когато... Ма този стил твоя на каране, той е такъв независим стил. Много ми харесва. Независимо от правилата на движение, от ограничения за скорост. Много ми харесва аз. Така да си призная, в един момент ми беше страшно, като направихме този разък, заводи скочи гумата. И пуснахме тая баба, но в интересна истината... Бабата беше възрастна, най-вероятно някой алцхаймер, деменция, нещо друго имало. Така че мисля, че беше за нейно добро, когато я застрелях и я зарових отстрани на пътя. Така че ние сме готови да лъжим. И не само това, готови сме да правим компромиси, само и само да спим с мацката. Готови сме да правим някакви компромиси. И идва един момент, когато си бил на сухо много време. И отиваш в някакъв клуб и влизаш вътре и си сам. И дори охраната те поглежда и знам брат, знам за кого си дошъл. Къде ще ми е интересно пример. И ти отиваш към бара такъв, уж си среща някого, но не си среща никого, просто се оглеждаш. Оглеждаш се, виждаш пешка на B5, кон на A4, окей. Okay. Връщаш се така и тогава поглеждаш всички красиви момичета и вземаш един избор, да направиш компромис. И казваш, момичета, много сте хубави. С удоволствие бих прекарал седмица или две, да ви кара на срещи, да бъде влюбен с вас, докато ви чукам. Но нямам толкова време, защото искам да се случи сега.
нещата са тъжни, дори охрана да идва, ей брат, всичко наред ли, защото вижда, че сълзата ти е по-готвен. Да, всичко е окей, спокойно. И тогава поглеждаш във ъгъла, където е най-тъмно и виждаш едно грозно, дебело, спотено момиче цялото, отвратително. Пие някакъв сок от каси, сока. Все едно ти смупва душата. И ти осъзнаеш, че в този момент си стигнал дъното. Не само си стигнал дъното, ами ти си на дъното и копаеш и се заравяш в дъното. И най-на дъното на дъното виждаш това дебело момиче, отвратително, изпотено цялото. Ти кажеш, окей, окей, аз ще отида в нея. Окей, почваш да си повтаряш някакви стати, много красиво, много хубаво, много хресва. Отиваш при нея на ръка, казва, здрасти, искам да кажа. И тя първото нещо, което казва, мислиш ли, че ми не ще е хубаво? И си кажеш, верно ли, ме? Верно ли ти не виждаш ли, че аз съм последния влак на тая станция? Не виждаш ли, че няма никой друг на перона? Не виждаш ли, че между тебе и един празен гроб на нивата стоя само аз? И ти искаш да ми осуждиш играта на мен? Фак! Аз казвам, окей, окей, окей. Да, много хубаво мислиш. Само да ме кажа, о, фак, не. Много хубаво мислиш. Ох, чак загубих някакви детски спомени, толкова ще мислиш. Защото ние сме готови да направим компромиси, за да може само и само да спим с вас. И затова е толкова трудно, когато после хората късат. Били ли сте някога в толкова дълга връзка, че като скъсаш едно развод, същата някакъв приятел разхожда се в парка с една каришка и си казва, ей брат, какво става, къде е Рекс? Ами изгуби го брат, мога да виждам само събота и трябва да плащам издръжка, бати. Чеш на работа без панталон, брат, какво става, ей фак, забравих, ами тя винаги ми избира, не мога да сега да разбира. Отиваш да кажеш на майка си, тя ти удря смана, много добре знам, че изостави момичето, какво ще прави сега Рекс, как ще порасти без баща, а? Гадно е, когато хората се разделят. Но все пак е разбираемо, когато се разделят за някаква причина, нещо гадно е станало. Но понякога хората просто си умръзват. Понякога си умръзват и ти си вземаш някакво решение в глупата глава. Казваш си, вече не искам да съм с този човек. А приятелка ти, примерно, е много добра и тя всичко прави супер. И те поканила на вечеря и така сготвила да хубаво някакъв стек вкусен. И ти отиваш на вечерята, сега ще тя така загрижа на цепина. Как е, как ти харесва стека, искавите? Отвратителене! Ти си искаш да му отровиш ли? Какво е стек? Ако кралата беше жива, ще да се самоубие, не знае, той е стек, отвратителен! Ти казвам, аз за първи път правя стек. Да, за първи път правиш стек, за първи път друго утре, за първи път ще лапаш на пет кукура. Аз мисля, че ме знам какво е неща. Що ли си вземеш този стек и се махаш тук? Ма това е моя апартамент. О, така ли искаш да ме изгониш от тук, така ли? Добре, само ще си взема дрехите от пералнята и си тръгвам, окей? Никой няма видиш повече. И си тръгваш, обаче после ти става тъпо. Искаш да ѝ се извиниш, отиваш и кажеш, сори, скъпа, аз с стека. Той беше добър, просто соса. Соса беше малко. Соса не ми хареса. Айде, не, ще се научиш спокойно, а да те гушна. Отиваш да я гушиш, тя се сбива нощ със тето. Как хареса соса сега? Гадни са връзките, когато хората се ядосани един на друг.